这尤其是读者说，哎，这彩云彩越来越鲜艳了。妈妈，琪琪不看，他没有魔法。琪琪快看，妈妈。它应该是下雨跟那个出太阳的边界线才会出现这个吧？哇，越来越好看了哦！哇，越来越刺眼睛。这是真的是发现了什么呀？就是那雨，跟那雨。琪琪，我下去，别倒下来了。姐姐扶了你。哦，真的是第一次。这个手不去上。你扶的爸爸。这是小心。哇，这到底是什么形象？现象。我好久都没有了，但我不知道是什么地方。长这么大，第一次见到这个东西，七彩祥云。应该是一堵人上面是彩色的，这个手机拍不出效果，眼睛看特别好看。А те са три, не са две, виж. А, верно, ставах три. Две, беха две доса. What the fuck? Айде, взеха да изчезна. Не, там си. Е, гледай на телефона, ако не виж. Това е най-горното, почва май да се къде. Не, там си. Е, тук виж. Да. Какви са тия трите? Не мога ти кажа. Да беха дронове, що са три. Ма майкато дрончета са баш. Ама, чак са от три. Трябва да се пахти огромните дрони. Много се шанта. Аз даже като не гледам на телефона, не ги виждам. Няма повече зум. И са такива някакви странни шейпове. Ще гледаме после на видеото. Странни форми. И седат на едно място, не че. Нещо само се катерят нагоре надолу. Май са си някакви дронове. Че ми стана лошо. Звини се свят, брат. Сега като казват, ще видиш се. Ама добре се колкват в небето. Аз не ги виждам от тук лесно с око. Нали, без... Виждам някакви точки. Малко са такива издължения. По хоризонтал, ама то... Да знаех и как се работи с фокуса. Е, станаха 4, братле. Аре, стига, бе. 5-6, виж. А, къде е 5? Е, е тук отдолу, виж на телефона. Четвърто го виждам. Виж бе, виж на телефона. Петото го виждам. Бе. 3 в триъгълник горе, отдолу са още 2. Е, стига, бе. Какво става тук, бе? Вах, що дронове, а? Знам ти, боже, от една китайските фенери. Е, бах, тия фенери. Това трябва да падна по някакъв време. Ето си игра с фокуса. Че се подпра някъде. Коридор са... 6 копалета станаха и... What the fuck is this? Е, сега ще ти покажа като го... Като го свалим клипчето, ще ти покажа то едното отляво, много странно изглежда, като някакви 3 точки, бъдете.
и се разпръскват копалетата. Чай да настрани. Къде избегахте? Къде бе? Аз ги изгубих къде са. Навсякъде. Не мога ги видя даже. Къде са? Е, верно ли ги изгубих толкова тъп? Къде? На това къс точно. Горе? Да. А, те са чак горе, Боже Господи. Аз се чуда къде я ги търса. Не знам, това не е безопасно. Не, нека ги няма вече. Виж колко самолети. Е, баха си капаците. Не, бе, там си. Е, няма ли? Е, аз ги виждам. Е, къде ги виждаш? На толка. Е, ти лъпи си, на телефона не се виждат. Аз ги виждам, човек. Телефона вече не ги вижда. Аха. Е, па, къде сте, бе? Не, телефона не ги вижда вече. Чести кам, тия направиха някакъв клокинг. Не бе. Телефона не ги фаща, толкова са далеч. Е, гле. Не мога ги намера. А, виждам нещо. Аха. Вече само слабо се вижда вече. Влезнах там в някакъв облак. А може би облак, да. Ама... What the hell? Аз нямам шанс да ги гледам с нормално, така без очила. Или нещо бинокъл. Аз вече виждам само едно. Ей, гледай на телефона, точно ги фанах къде си. На телефона ти нищо не виждам. Ех, как бе? Само една вече. Еге, формация. Три от дясно и две от ляво. Аз да завъртя телефона и половината го изгубя. Абе, я дръж малко телефон, че ми се спанаха ръцете, брат. Еге, не ги виждаш. Значи как се събират две от тях? Виж, ето тук в ляво двете точки как се събират. Не, ето тук. И нека си отиват надясно, все едно леко. Е, едното как е това? Thank you.